Отварям пратката ми от Shein, която пристигна в последния момент, тъч, когато излизах от квартала и сега е при мен на морето. Първото, което си поръчах е един шал. То така изглежда на точки и сега доста голям. Той е толкова голям, че направо не знам дали на главата ще си го слагам. Ще видя. Следващото го отворих в колата, за да видя. Изключително меко и е такава мрежичка за плажа. Има ето такива мидички на ръкавите и горе на деколтето. Няколко чифта бански си взех. Тип двоен бански. Долнището. Още един бански, същия, но в червен цвят. И долнището. Отново се носа два бански. И познайте какво? Още един бански в любимия ми крава. Не се казва. Между другото изглежда супер голям. Не знам дали ще ми стане. Това е долнището. В смисъл, каква е тази чашка? Хора, това е S размер, гледайте. Колие на корда. Сега ще ви го покажа. Това е едното. Ето го и другото, което е същото, но е сърце. Също такова на гума. Това не е корда, вижте. Последното, което съм си взела, ето такава джаджа с магнити, която се закача за чола на панталона, за да го стесни, да не го стеснявате на шивач. Ами така си го закачате. И това е от моя Shein Haul. Аз честно казвам не съм супер доволна. Може би най-много ми харесва мрежата за плажа. И супер много се издразних, че закъсня толкова много и не успя да дойда на време, че да си ги изпера вкъщи.